Господин Лампре, какво ще кажете за сутрешните си приключения? Разкажете я малко. Както се казва? Разкажете накратко. Утрото винаги е по-мъдро от вечерта. И затова решихте вместо вечерта да си направите гумата сутринта. Точно това реших да направя. И разкажете какво се случи накратко. Съветите на господин Кей. Прецених, че... TK е тъпото копеле, да ви кажа. Да. Отскоро съм с английски прононс. Pronunciation. Та така, гумата се оказа много мека, спаднала направо. Сложих единствената резервна. И стигнах до TK, който хапаше срок. И гумата вече беше спаднала отново. Намериха се тук ни любезни момчета от групата на курбанчиите. От групата на русенските те майстори, искате да кажете. Да, те до такава степен са прекарали. Русенската група майстори на масата. Всичките си резервни гуми, всичките си лепинки. Само и само да им оставяме колата. И така. В момента карам с пукана гума. С препомпване ще стигнем до София. Това е според съвета на господин Кей, който е експерт по кризисни ситуации. Да. Добре. Това е от мене за сега. Тръгваме нагоре по красивото Баклиме. Което в момента е 1% и ние караме с 20%. Все знае какво ще. Ще се включим горе. Добре, благодарим.